Над 800 пакета са раздадени в 24 населени места в Врачанско. Такава е равносметката на доброволците от Прави добро, бъди добър след великденската акция. Ами този път имаше доста смесени чувства, защото инициативата така тръгна доста слабичко. В началото имахме притеснения дали ще успеем да съберем необходимия брой пакети, но непосредствено преди празника инициативата така се раздвижи, дарители започнаха да звънят и да ни посещават лично на адрес. Така че чувствата бяха доста смесени, но определено по време на раздаването не липсваха така сълзи от страна на доброволците. Така доброволците за поредна година на Възкресение се срещнаха с десетки самотно живеещи възрастни хора и техните съдби. Това е наистина един момент, който е много важен и дълго чакан за възрастните хора. Всички ни чакаха с такова нетърпение. Всяка една баба се беше постарала, беше закупила бомбони, беше закупила неща, с които да ни почерпи. Мисля, че наистина тези инициативи трябва да продължат, защото възрастните хора се радват не толкова на хранителния пакет, който им носим, а на времето, което им отделяме. Но за да може доброволците да продължат да радват хората, се нуждаят и от нашата подкрепа. Всеки, който иска да подкрепи нашата инициатива, може да го направи, като намери повече информация в нашата Facebook страница. Там може да разберат и как може да си закупят от нашите тениски, благодарение на които имаме възможност да подпомогнем нашата дейност и да закупим повече хранителни продукти. Тази година, освен възрастните хора в малките населени места, са доставени хранителни продукти и в 4 центъра за настаняване в областта.